принос към европейската история от Ивайло Балабанов. Европа млада и непохитена четеше своя рицарски роман, когато в зора незазорена загина рицарят Иван Шишман. Европа плачеше за Жули, Европа ръкопляскаше на Бах. С Вълчевой в тракийските полета вървяха путниците на Алак. Когато обкръжена от слугини, тя плуваше в охолство и разкош. В Сол на пазара за рубини георгите вървяха 5 за грош. Когато тя строеше катедрали и замъци от зимния Балкан, скърбяха тънки липови кавали и плачеха за Алтална Стояна. Въздигаха се кървави калета, градени с отрязани глави, а всъщност се оказа непревзета страната на хайдушките орли. А беше колкото кълпак голям, широка колкото следа от лов. И се превърна в страшна вълча яма, покрита с кости, залята с кръв. С гръмаклия пушка, с проста сок, с дървета и стрели от пучениш. Дедите не завардиха Европа. И турците не стигнаха Париж.